Добър ден! На днешния празничен ден отново ще се радваме на приятно пролетно време. Днес в почти цялата страна е слънчево, само над Западна България ще има временно заоблачаване, но вероятността за валежи е малка. Ще духа слаб вятър от запад-северозапад. Максималните температури са високи и термометрите показват стойности от 19 до 24 градуса в крайните югозападни части. В планините времето е идеално за туризъм. Само над планинските масиви от Западна България облачността за кратко ще се увеличи. Ще духа до умерен север-северозападен вятър. Максималните температури в планинските ни курорти ще са от 6 до 16 градуса. И утре, в последния почивен ден, ще преобладава слънчево и топло време. Временни увеличения на облачността и краткотрайни валежи са възможни след обяд. Максималните температури все още ще са високи – от 16 до 21 градуса. Във вторник с умерен и временно силен северозападен вятър в страната ще нахлува студен въздух. Температурите ще започнат да се понижават. Облачността ще е значителна и на места ще превали дъжд. В сряда отново ще бъде облачно с валежи. Вятърът ще се ориентира от североизток и температурите ще се понижат още. В четвъртък обаче ще се установи предимно слънчево време. С югозападен вятър ще започне затопляне. В петък вече ще преобладава слънчево и топло време. Такова време ни очаква. Останете с нас, хубав празничен ден на всички!